Здравейте отново! Това е поредният извършен проект от нас, от Доверие Груп, а това е нашата клиентка. Кажете нещо за нашата фирма, за Доверие Груп. Здравейте! Искам да изкажа своите благодарности за бързата работа с качествените материали, за сръчността ви, за отговорността, която имате като млади хора. Просто сте безупречни и перфектни. С най-голямо удоволствие бих ви препоръчала на хора, които имат нужда от нов покрив, от улуци. Просто от цялото си сърце и душа ви благодаря и ще ви препоръчам на всички близки, познати и непознати. Благодаря ви. Благодаря ви за доверието. Радвам се, че можехме да работим заедно. Се и наистина спечелихме. Бъдете живи и здрави. Благодаря. След като чухте мнението на нашата клиентка, сега виждате покривът, който ремонтирахме за нея. Всеки детайл беше внимателно изпълнен, за да осигурим не само естетика, но и дълготрайност. Ние от Доверие Груп предлагаме цялостни решения за ремонт на покриви, дървени конструкции и тенекеджийски услуги. Работим в цялата страна, като осигуряваме договор и гаранция за извършена работа. Стремим се към високо качество, надежност и професионализъм във всеки проект. Ако търсите доверена фирма за ремонт и изграждане на покриви, не се колебайте да се свържете с нас. Ние ще реализираме вашите идеи.